на 17 септември, в денят, в който почитаме света мъченица София и нейните три дъщери Вяра, Надежда и Любов. Гледате всеки следобед с мен Криси. Напомням ви отново за начините да се свързвате с предаването. В социалната мрежа Facebook ни откривате като всеки следобед с Криси. Можете да ни пишете там, можете да ни давате идеи за теми, които искате да направите, да направим в предаването. Пишете ни и на нашия имейл всекиследобед@kanal3.bg. Обаждайте ни се, ако имате мнение, коментар по темите, които имаме в предаването и на нашите ефирни телефони. Знаете, че в четвъртък традиционно опитваме различни кулинарни изкушения, да видим докъде стигна оригиналната руска салата, която Деси днес ни показва. Деси, отново към теб. Ето, че отново се включваме тук, където ни приготвят вкусна руска салатка, интересна салата, втората по известност в Русия, докато вие гледахте какво се случва в студиото. Ние тук приготвихме цвеклото и сега да разберем до къде сме стигнали и с какво продължаваме. Продължаваме след майонеза, веднага слагаме варени моркови. Колко варени трябва да са, така че да не стават веднага на каша, на пюре? Да, мекички, но винаги добре да не прикаляваме. По принцип, колкото по-малко варим, толкова повече витамини можем да запазим. Така че не прикаляваме, не трябва да бъдат на каша. Лесна, много лесна правица тая салата. Единствено, коя е проблема, всичко да е под ръка, вече варена, готова. Трябва да сварим, да ги обелим. Аз по време на пауза обелила вече червената свекло. За свекло бих искала да кажа отделно добри думи. В България виждам, че много хора още не знаят за добрите неща, за добрите качества на този продукт и не го използват в ежедневно хранение. Но свекло много е полезно. Освен това, че има добри такива храна с... Да, функции за храносмилване, има много микроелементи, има много такива вещества и витамини, които сложно се намират в други продукти. А и необыкновенно вкусно. Това зеленчук с такова сладко... Нали захарно свекло? Да. Да. То запазва и дори когато го сварим, много от качествата си и витамините всъщност се запазват в свекло. Да. Има хора, които, разбирам, по здравословни причини намаляват си свекло, защото все пак... Но това е друг сорт свекло. Не този свекло продават се по пазарите при нас, от което правят се захар. Захарната свекло е малко друг продукт. Така че да не се бъркат. И насърчавам хората да използват и повече свекло в вашата трапеза. Имаме много интересни рецепти и салатки за свекло. Ще се върнем към тях някой ден. Да. Ще ви изненадам. Така. И отново майонеза. Да не забравим и пак за майонеза. Тук можете да слагате майонеза в количество, което се смятате за по-правилно за вас. Като пробвате веднъж, друг път можете да добавите повече майонеза или по-малко, но имате предвид, тази салата по-добра на другия ден. Тази салата правится не на 31 сутринта, а дали правим я пораничко, за да може да се пропита всичко. Всички слоеве трябва да се пропитат. Като крем на тортата, нали? Да. Трябва да попива. В хладилника слагате, оставите в хладилника и на други ден става невероятно вкусно. Сега, по принцип, можем да сложим дребно нарязан стар лук или зелен лук. Ще сложим малко зелен лук и после още за украса отгоре ще го сложим. Зеления лук за предпочитание по време на сезона. А и доста хора, които не обичат лук, по-лесно възприемат зелен лук. Ще го сложим малко, за да не е натрапчив такъв. Съвсем не е прекалено ситно, нормално. Да. Не трябва да го
Да. Слагаме го за вкус и за допълнителни витамини. Трябва всичко да е много така равно разпределено, защото тази салата ще режем на парчета като тортичка и така даваме на гости. Значи всеки, който опитва, трябва да му попадне всички продукти вътре, да усети селедка и лук. Цялата вкусова гама трябва да я усети. Затова равно разпределяме всичките продукти по-равно. Да. Това е истинска домашната кухня. В нашия ресторант ни ползваме такива неща, които използват в ресторанти с голяма посещаемост, например, като конвектомати. Всичко готвим така, както вкъщи. Нали? Вкъщи никой нямат конвектомат. Ползваме фурна, ползваме пещ, ползваме котлони и нашия секрет още барбекю. За съжаление, вкъщи не можем, но който има двор, разполага и с тази опция. Може да си ползва и барбекю за вкусна и здравословна кухня. Да. Какво ще правим свеклото? Свеклото слагаме пак риндосана и то риндосваме го направо. Отгоре всичко. Вижте как вече се появява дълбочина на торта. Очертава се такава форма. Висок. Ще го направим. Дават различни цветове. Да. Не сам прикалила с майонеза, но и не можем да кажем, че сам я спестила. Но пак повтарям, че това е решение на всяка хозяйка. Има варианты. И сам попадала на гости, в гости при хозяйки, които, например, правят селедка под шубой, вегетариански вариант. Разбирате? Просто без селедка. Значи да, селедката под шубой става без селедка. Какво правят? Вегетариански вариант. Слагат вместо селедка някакъв продукт, който имат подобен вкус, такова нещо соленичко. И майонеза, разбира се, не слагат и не ползват яйца. Така че пак повтарям, че руската кухня много е интересна и насърчавам нашите зрители да я пробват. Важно да е на правилно място да я питат. Защото виднеш, а питаш ли нещо, което не добре сготвено, после ще кажеш, а какво толкова има в тази кухня. Така че важно винаги да първоисточника. От първоисточника и най-важно продуктите да бъдат пресни. Много е важно качество на изходящ продукт. Не може от лоши продукти никакъв готвач не може да приготвит нещо хубаво. Той може да скриват с някакви подправки или нещо вкуса, но после самият карем и самото усещане след трапеза ще ви подскажат, че това не беше това, което би трябвало. Така че най-важно исках, но забравих да разкажа пореди да слагам яйце отгоре. По принцип, ще сложа още майонеза. И в този вид, без яйце, е така в този вид, отгоре с майонеза, всичко това може да отиде в хладилника и да пристоит, докато не дошло време да посрещвате гости. Или, например, до друга сутрин, до сутринта, ако с нощи сте го направили след работа, и на сутринта, като извадите тази невероятна салата, тя вече ще бъде пропитана с майонеза, ще поемат вкуса на селедка. Как тогава ще е доукрасим? Всичките зеленчуци, да. И тогава взимаме варено яйце. Преди вече да я сервираме на масата, както правим го и в ресторанта. Така, в този вид тя може да постои в хладилника. След това, като я извадим, вече взимаме яйце варено
И тук варианти на украса тръгват от вашата опит и фантазия. И фантазия. Да, защото яйцета можете да сложите не рендосана, например, а нарязана на тънки кръгчета. Можете да завратите някаква украса. Правила съм като люспички на рибка и отгоре, например, един шаранчик рибка. Може да направим тези люспички от тънка нарязана така на срез морковче, нали? И да подредим някаква рисунка. Не остана да направим. Остана само да сложим отгоре зелен лук и копър. По желание. Ако хората не обичат, например, има хора в България доста, съм срещнала, които предпочитат да не им слагаме копър в салатка. Затова го слагаме в последния момент. И пак има наша фантазия, тук може да проработи. Можем да украсим, интересно. Така ще е добре днес. За гости винаги по-приятно, когато виждат украсена салата и разбират, че наистина празник, че пока не на гости, украсата в руска кухня играе много голяма роля. Да се опитам да украсим малко. Ето тук сега ще видим каква е фантазията, която ще прави нашия домакин и ще ни направи нещо наистина. Разбирам, че вече няма много време. Няма много време, това да. Това е пак изкуство. Но, изкуство е така, е затова на бързичко, защото все но... пак... Можем винаги да направим, да, можем да направим цветенце, можем да изрежем най-различни розички, нещо. А тук нататък вече фантазия, фантазия и фантазия. Наистина изглежда страхотно. Какво да кажем в заключение? Ето това прекрасно нещо, което приготвихме днес. Аз предлагам да опитайте. Добре, айде набързичко да опитаме и да кажем. Тогава, както видяхте, уважаеми зрители, това произведение на изкуството се сътвори именно пред вас. Сега ще видите и как изглежда вече, когато го сервираме. По-хубаво е да престои вкъщи, както разбрахте, една нощ в хладилника и след това да се консумира. Но в случая ние не можем да издържим слава, да изчакаме. Няма време за чакане. И няма и търпение. Няма търпение, да. Няма така. Да чакам до утре. Ето. Ето така вече нарязана като една истинска торта. Да. И като парче торта, тази тавичка за 6 човека, ама сериозна такова сериозно парче. Се получи голямо парче. Да. Да, виждате ли как като тортичка да. Ето е изглежда. Много. Не сме я направили по-висока, имахме възможност да имаме повече време. Щяхме да направим малко по-висока, да изложим повече украси. Но това е готова селедка под шубой в класически вариант, в варианта на домашната истинска руска кухня. Аз ще ви взема ето с тази виличка тук, че съм си я харесала. Вие сте ми приготвила друга. Добре, тя е тази същата. Благодаря. Благодаря. Както казват в Русия, приятного апетита, добър апетит. Никога не бих си помислила и аз, че ще ми хареса такова нещо, но наистина има уникален вкус. Така че, уважаеми зрители, наистина трябва да опитате нещо такова уникално на вкус. Това е от нас. Аз оставам тук да опитвам тези вкусоти. На вас, колеги, в студиото. Лека работа! Обичам ги тези пожелания, особено когато ти хапваш деска, но да знаеш, че дължиш храна и на колегите, които сме гладни тук в студиото и в телевизията. Знаете, днес е празникът на столицата. Тази вечер булевард Брюксел в София ще се превърне в своеобразна писта за бягане. За нощното предизвикателство по случай празника на столицата научете повече от следващото видео. Срещнахме се с организаторите на събитието. С
За кой пореден път организирате този тип бягане? Нощно бягане организираме за трети път. Миналата година направихме едно в Пловдив на гребната база и след това в морската градина на Бургас. Това бягане днешното е трето поред, но предвиждаме в месец октомври да направим още три бягания в Пловдив, Варна и Бургас. С това бягане ще закрием днешния празник на София, Вяра, Надежда и Любов, а също така искаме да обърнем внимание на всички институции за по-безопасен спорт и най-вече бягане в по-тъмната част на денонощието, в предвид скорошната смяна на часовото време. Колко хора са се записали и колко души очаквате тук да се включат в бягането? Ами към момента са записали над 600 души, така че очакваме близо в тази бройка да се включат хора от всякакъв калибър, пол и възраст. 3, 2, 1. Какъв е маршрута? Маршрута е първо като дистанция 5 км, 2 км и половина отиване и по същия път връщане. Тръгваме пред първи терминал на летище София по посока центъра на булевард Брюксел. И после до къде ще продължи? Продължи, както казах, до 2,5 км и на същия булевард обръщаме някъде на моста над Дружба. Финишираме на мястото, където е старта. Какъв е максималният брой хора, включили се до момента в този тип инициативи? В нощните бягания миналата година имахме около 150-60 души на гребната база. Това беше най-голямото по брой бягане. Но на съботните бягания рекорда, който в момента държи за Южен парк, е 420 участника. При 50 участия всеки един, който ги е пробягал, получава специална рънинг тениска, 50 почетен легионер на Петка Марън. При 100 участия също получава друг цвят тениска, 100 почетен легионер на Петка Марън. А малките участници до 14 години получават такава юбилейна тениска при постигане на своите 10 участия. А ще има ли някакви различни дисциплини и всъщност могат ли да се включат и атлети, които се занимават с този вид спорт? Разбира се, нашите мероприятия, бягания, имам предвид, са отворени към широк кръг участници. При нас идват от най-малките дечица до най-възрастните. Най-възрастни е 78 години. Също така идват и добре подготвени лекоатлети. В случая за днешното мероприятие ние сме предвидили награди за първо, второ и трето място мъже и жени. Така че със сигурност очакваме и по-професионални състезатели. А водите ли си някаква статистика, колко хора успяват да завършат това бягане? Колко стигат до финала? 100% стигат до финала. Искам да кажа нещо интересно. Който и да дойде на нашето бягане, със сигурност няма да бъде последен, защото ние имаме доброволци всеки път различни, които обличат специален потник, на който на гърдите пише последен. Това са хора, които ще останат и ще подкрепят хората, които нямат възможност да бягат бързо или просто трасето ще го преминат ходом. Така че абсолютно всички, които стартират на нашето бягане, завършват успешно. Ще бъдат ли отцепени районите, по които ще се бяга, за тяхната безопасност? Да. Благодарение на Столична община и отдел спорт, самото трасе предварително ще бъде изолирано в тази част, в която ние ще използваме. От полицията ще подсигурят безопасност, ще бъдат спрямо кръстовището, така че всички участници ще могат да се чувстват комфортно и сигурно по време на това бягане. Споменавате, че организирате такъв тип бягания не само в София, но и в други градове. Каква е вашата програма? Какво предстои?
По принцип, всяка събота 5 км бягания абсолютно безплатни в София, Варна, Бургас и Пловдив. През лятото стартираме от 9 часа. Зимно време с смяната на числото време преместваме в 10. Всички са поканени. Това единственото нещо, което трябва да направят, е еднократна регистрация. На нашия сайт ние я наричаме доживотна и от тук нататък вече могат да участват на всяко едно мероприятие. Не е нужно да се регистрират, не е нужно да се обаждат, да питат кога, какво, що. Просто стават сутрин и идват на нашето бягане. В колко часа започва тази вечерното бягане? Тази вечерното бягане започва точно в 20 часа и 30 минути. Продължаваме с едно любопитно видео, което вземаме назаем от мрежата. Знаете, монасите от Шаолин са хора с изключителна дисциплина. Дали можем да се получим от тях обаче? Вижте дали ще намерите вдъхновение в следващото видео. Чакам тук при мен в студиото Мери от Мери Бойз Бенд, която ще ни разкаже повече за ремикса на култовата им песен от 2000-та година «Непознати улици». Изцяло ново звучене. Клипа все още не е готов. Всичко най-любопитно относно заснемането на клипа, относно тоталната промяна на парчето ще разберем от Мери. Чакам я в студиото. До тогава малко интересни новини от нашият сайт канал3.bg. Знаете, там освен сериозните новини, всичко, цялата информация още в първите минути на появата и на бял свят можете да намерите и доста любопитни лайфстайл новини. Именно тази секция съм отворила за вас, показваща излагацията на Мадона. Знаете, тя по принцип е известна с скандалното си поведение. Какво точно направи тя по време на свое участие в Madison Square Garden? Мога да ви покажа от едно видео, което е публикувано в социалната мрежа Instagram. Знаете,
знаете, Мадонна танцува, пее на сцената, взривява публиката, но какво точно направи с комедийната актриса Ейми Шуимър, ще ви покажа сега, пък вие преценете дали това е адекватно според вашите представи. Танцуват си момчетата около тях. Мадонна, както винаги, скандална, освен че танцува с нея, я пошляпва по дупето. Дали това е приемливо дори за Мадонна, оставам на вас да прецените, но факт, че нейните турнета, нейните участия, концерти винаги се радват на изключително голям успех. И още нещо впечатляващо от нашия сайт в интернет, канал3.bg. Една дама, която сега ще видите, не знам на колко години ви изглежда, но на мен не повече от 35, оказва се, че тя е на 59. 59 годишният модел от Франция, Ясмин Роси, е пример за това, че младостта може да бъде съхранена. Тази дама е майка на две деца. Виждате лицето ѝ. Сега ще ви покажа и как изглежда тя в тяло. Всъщност, тя е професионален модел. Започва кариерата си на 30 годишна възраст, когато реално много от моделите вече се пенсионират. Днес тя има договори с най-големите световни марки, позира, прави фотосесии. Искам да видите как изглежда тази 59 годишна жена по бански. Наистина впечатляващо, много млади момичета могат да й завиждат. Тя се интересува от мода, дизайн, фотография и поддържа свой блог. За себе си казва, че всичко, с което се заеме, изпълнява с страст и пълна отдаденост. Казва, че и тайната, която ѝ помага да съхрани своята жизнена енергия и младост, е това да бъде в тонус. Спортува, на здравословна диета и редовно практикува йога. Ако е вярно казаното, че едни хора остаряват като цървули, то определено за тази жена това не важи. И още нещо, на което попаднах в нашия сайт. Симбиозата между едно бебе и едно коте, направо разтопяващо сърцето. Макар според някои хора да не е особено адекватно това да имате домашен любимец и малко дете вкъщи, все пак тези отношения изграждат любов, привързаност. Можете да бъдете сигурни, че повечето домашни кучета и котета са толерантни и обичливи, когато усетят до тях същество, което още не може да се грижи само за себе си. И това видео показва точно това. Не само, но и съжителството на децата с котка, точно обратно на суеверията, може да предотврати бъдещи здравословни проблеми, се оказва, свързани с дихателните пътища. Децата, които отрано свикнат с животни, са по-защитени от това да проявят алергия, според учените. Разбира се, трябва да изчакате да минат първите месеци от раждането на децата и в последствие вече можете да помислите да си вземете домашен любимец. Така, сега с още едно видео, докато чакаме Мери от Mary Boys Band, вижте как се променя мъжката мода през вековете, за да достигне до днешният си вариант. Вижте следващото видео, което взимаме назаем от мрежата.
Натоварено е движението в столицата по случай празничния ден. Това е причината Мери от Мери Бойз Бенд все още да я няма, но я очаквам. До тогава малко информация за парчето. Както разбрахте, ремикс на Непознати улици направиха от Мери Бойз Бенд заедно с Джейн Моник. Иначе парчето в първоначалния си вариант е от 2000-та година. Асоциация на всеки един от нас е «Отива си лятото, идва есента». Повече за новото звучене ще разберем след броени минути от Мери. Надявам се тя скоро да успее да дойде в студиото, за да ни разкаже подробности относно това как са се решили точно това парче да възродят 15 години по-късно. Един от техните златни хитове. Предлагам ви сега да си припомните старото звучене, а след това ще разберем и повече за новия вариант на песента. Клипа все още не е заснет, не е излязъл на бял свят, но всъщност, доколкото знам, е заснет вече. Чакам подробностите от Мери след броени минути. До тогава се насладете на една кратка музикална пауза. We'll be right back.
най-дълго очакваният ми гост в рубриката Лица. Мери вече е при мен. Здравей, добре дошла. Здравей, много ми е драго. Честит празник на всички и на теб, честит, като жител на София. София е препълнена с коли. Ама и аз така си помислих, че явно покрай днешния празник и организацията на движението е променена и затова ти отне толкова време да стигнеш до нас. Да, беше много задръствено. Може би защото свикнахме лятото да я виждаме празничка и сега изведнъж ми се стори много оживена. Имаш прекрасен повод да си тук при мен. Чухме Непознати улици в нов вариант, ново звучене. Разкажи ми въобще, аз се чудех, защо точно тази песен? Възраждате една любима на българите песен, емблема за Mary Boys Band. Да, ами предложението дойде от Джейн Моник, едно момиче, което прави доста ремикси в последно време на песни от, да кажем, преди 10-15 години, които са били хитове тогава и които все още са всъщност много така въртени, много популярни песни. Тя ми извънна, пусна ми своя вариант на песента и аз казах да. И така решихме, че е хубаво да облечем, както се шегувам аз, песента в нови дрехи и да потанцуваме в други заведения, защото все пак ние с групата повече в музика, клубове за музика на живо се подвизаваме, в дискотеките трябва да има друг тип звучение. Мисля, че това е добре за една песен да има нови варианти. Предложението за новото звучение дойде от Джейн Моник. Да, точно така. Имаше ли някакви корекции от ваша страна? Не. Или изцяло се съгласихте? Не. Хареса ви това, което чухте? Аз по принцип не обичам да се намесвам в работата на други хора. Когато някой ми предложи идея, която е наистина добре защитена, казвам много бързо да. Защото смятам, че всеки творец си има свои изразни средства. Той най-добре си познава стилистиката, в която работи. Мисля, че се получи добре. Има много интересни компютърни падове. Съвсем друг тип музика, наистина. Но сега е и времето на тази песен и някакси всичко това спомогна да кажа да, много бързо. Отива си лятото и да. Весента, но да. Пък Непознати улици се въздаражда. Да, знаеш ли колко хубаво ми стана на 15 септември, оне ден, когато деца ми звъннаха, че в тяхното училище открива новата учебна година отново с Непознати улици. Прекрасно. Това е най-хубавото нещо, което всъщност един автор може да изпита, че песента му звучи то, в нови изпълнения. Дечицата, те са много искрени и някакси, понеже не я помнят от 2000-та година със сигурност тази песен. Има едно много приятно момче, Марио Марчев, който сега е 7-ми клас. Той също е пял на откриването на учебната си година тук в София. Непознати улици, променил си е текста като за момче, разбира се. Много хубави истории имам покрай песента. Аз дори си позволих да взема името на песента и преди няколко години с приятели направихме национален поетичен конкурс Непознати улици. Сега предстои четвъртото му издание, така че каня учениците и в тая посока, в тези Непознати улици да се впуснат, да пишат поезия. И ще намерят много бързо варианта, по който да ни пратят стиховете. За мен всъщност Непознати улици е нещо много мое, много важно за мен като творец и като изпълнител. И, как се роди песента преди 15 години? Как се роди? В Бургас бях, лято беше и си спомням, че ми дойде фразата много изведнъж, може би защото беше точно такъв период от годината отново. Аз като човек, който е роден в Бургас, много така лета изкарвам там. Доста дълго даже се заседявам, понякога по една, две, три седмици и не искам да си тръгвам от там, защото за мен там е най-топлото, най-красивото място, с което свързвам, разбира се, и спомените, и детството, и всичко, към което човек се връща с удоволствие. И така, по това време беше, отива си лятото, идва есента, съвсем спонтанно се роди като идея и после да написах текста, работихме много с изпълнен върху аранжимента на песента, след което 2001 година беше песента на годината на Непознати улици, буквално. Наистина звучеше от всякъде тази песен и аз като че ли в един момент дори успях да се откъсна от нея и да започна да гледам на нея като на една красива песен, без по никакъв начин да я свързвам дори с това, че съм я написала аз. Че е твоя. Да.
И сега ми е много приятно, когато я слушам в изпълнение и на деца, и на млади изпълнители, защото съм наясно, че те я пеят, защото я харесват. Никой не ги е накарал. Безспорно, всички я знаем. Кажи ми, новият клип, заснехте ли го вече или предстои? Кога ще излезе? Заснех го. Всеки момент очаквам да гледам вече кадри от него. Заснехме го в София преди около седмица. И там има точно тая препратка към детството, към слънчевите дни. Има едно много красиво хорчило, което хората ще видят вътре. Има романтика, носталгия малко. Има ли непознати улици за теб в София? Има софийски улици много. Снимахме точно в един квартал, в който много съм се подвизавала. Христо Белчев, Ангел Кънчев, там сме свирили в клубове. Сигурно няма мазе, в което да не сме свирили буквално, защото имаше много клубове за музика на живо. Точно в края на 90-те, около 2000-та година. И точно по познати улици ходих. Улици, по които сме бродили денонощно наистина и през нощта дори, свирейки много до късно или по-скоро много до рано. Така че там точно в този квартал снимахме много по улиците на София, но... Екипа, имат... на който се довери? Екипа го избра Джейн Моник, така че този път работих с други хора. Може би, когато е готов клипа, ще я поканим нея, тя да поговори за всичко това. Всъщност аз много малко се намесвах наистина на това момиче, защото виждах, че тя го прави с изключително любов и желание. Това всъщност за мен е като подарък, защото да видиш един изпълнител, който много иска да направи твоята песен така, както той я вижда, начинът по който я вижда и да се захване с цялата тази организация. На мен наистина много ми хареса като подход и го чувствам като голяма чест. Безспорно е така. Кажи ми, какво беше твоето лято вече в последните негови дни, преди да дойде есента? Аз не искам да говоря в минало време. Никой не иска, но за съжаление, да. Хората винаги ми казват, ей, отива си лятото, ти си виновна. Да. И аз, не! Всъщност, мисля да отида на плаж сега пак за 4-5 дни. Колкото и абсурдно да звучи. Но... да си ги открадна. Да, мисля да ги открадна. И много обичам да бъда на плажа. Противно на това, което хората смятат, че човек, който е роден на морето, не обича да ходи. Аз пък напротив, ако трябва, още от март месец мога да тръгна на плаж. И ако мога всъщност, то не че трябва. Няма задължително. Лятото сега направихме едно пътешествие със семейството ми в Швейцария и Германия. И наистина беше много красиво, много такова с приключенски дух лято. За първи път си позволяваме така да се качим на колата и да тръгнем на където си искаме. Беше много хубаво. Без предварителен план, просто се отдадохте? Не точно без предварителен план, по-скоро без детайли, които всъщност направиха екскурзията много красива. Добре, Мери, за съжаление времето ни приключи, но много ти благодаря, и аз благодаря, че беше тук, за да разкажеш повече. Чакаме и клипа, да, и успех на него, дано наистина да, по този начин, с това звучение песента да бъде още по... Живи и здрави, поздрави на всички! Завършваме днешното издание с един хубав цитат от Виктор Юго, който е казал: най-голямото щастие е да бъдеш обичан заради самия тебе, или по-точно да си обичан въпреки тебе. Без значение как точно ще ви обичат, ви пожелавам да бъдете обичани. Сега останете с предаването Без монтаж. В 18.30 започва централната емисия новини на канал 3. С мен ще се видите утре малко след 16 часа. Желая ви приятна вечер!